Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал! Снимам го от мое име поради простата причина, че аз нямам микрофон и трябва от него. Да, я ще го изпратя на Viber. Обаче това е съвсем друг въпрос. Днес ще играем Брозър с неговия приятел, както може да видите. Казваше Лу. Сме се писали колко много глупости. И ние не знам какво се пишем. Изберете ми скин. 1, 2 или 3? Пишете в коментарите. Добре. Значи... Пишете 2. Тео каза 2. Избирам 2. Айде. Трябва да победим. Аз нямам право да правя килове. Значи О, майко. Сърцето ме заболя. Заболя ме сърцето. Та защото си котка. А котките направят килове. Много лош интернет. Направи супер. Няма! Името на вашия приятел ще спечеля. Името на вашия приятел ще спечеля. Името на вашия приятел ще спечеля. Те ги убия гадите. Абонирайте се за неговия канал. Татко и аз. Главно. Започвате с главно. И ако излезе, значи трябва да излезнем лого с Т. Само едно Т. Нищо друго. Да. Започва с главното. Маля, ако направиш кил. Трябва да биш Пайпер. Браво бе! Браво бе, мъжело! Кое е това живото? Скачи на мен. Пайпер! Защото ти лагва, Помощ! Пайпер, не този пуса, този си пуса. Умирам, аз не се казвам. Умряхме. Трябва да победим. Трябва да победим. Хора, ще победим ли? Хаштаг да, хаштаг не. Как сме? Аз бях по хот-дога. Хот-спай. Не, човек. Не успях. Трябва да победим, хора. Просто няма как. Значи, Таня, ако гледаш това видео, моля те, харесай го. Да, харесай го. Сега друг. Аз ще се остана Китон. Добре, аз ще стана Франк. Имаш ли някакъв хилващ герой? Ти имаш Франк, добре. Аз имам. Аз ставам нито един скин на Франк. Бъди с Франк. Аз ще бъда с Китоник. Не може да сме с един и същ. Сега, значи ти се качваш за Франк, аз хилвам Франк. Добре. Сега да чакаме. Да, верно, ти мога ме хилваш. Маля, съм луда. Аз съм луда. Сега сме на купон. Айде бе, би. Пупът, бейби шарк ме удари. Бейби шарк. Какво? Ако знаеш как съм се скрил, бате. Гледай как чекам Леон малкото. Айде, мачка. Бате, ние сме. Човек, ние сме най-добрата фирма. Ние сме най-доброто комбо. Видях го, даме. Айде, гадно. Спокойно побеждаваш, ти си чуя. Ако не ме убие, сте. Бягай! Бе, хилвам се.